Всеки един от нас е роден с клон вътре в сърцето си, за да бъде щастлив. Аз съм Луиза Душкова, цирков артист от повече от 10 години. Чувствам се страхотно всеки ден да тренирам и да успявам да правя нещо ново. Това, което предстои да се случи, всъщност е голямо представление, което ще обедини музика, танц, цирк и ще бъде нещо уникално, ще бъде нещо страхотно и мащабно, нещо, което българската аудитория не е виждала. Мюзикъла "Книга на мечтите" ще комбинира много артисти, ще се състои в зала 1 на НДК и ще предостави на българската аудитория наистина нещо уникално и специално. Хората в това представление биха видяли жонглиране, въздушна акробатика на ленти, въздушна акробатика на вуали, обръч, огнебълвачи, хора, които лежат на пирони, факири, магьосници, хора с екстремни каучук способности. Ще има доста голяма палитра разнообразни номера от цирка, които естествено ще ги представим по съвременен начин, но ще е гигантско. Ето тук всички ние репетираме всеки ден. Това е точката, на която се закачаме. За спектакъла се подготвяме изключително усилено. Много добър екип сме, изключително позитивни хора, талантливи хора, усмихнати, креативни, за да може да стане всичко по най-добрия възможен начин, да го съпреживее и с нас публиката. Ние си имаме доверие до там, че да можем да поверим живота си в ръцете или дори само в една ръка на партньора си. Ако не вярваш на човека, който те поддържа, за къде си тръгнал? Ние много се уважаваме, много се подкрепяме. Винаги сме си били като семейство. И нещо, което най-много ни обединява, е желанието да творим. С "Книга на мечтите" наистина се надявам да озарим лицата на хората с много усмивки, защото историята, която съдържа, е много красива и наистина вдъхновяваща. Така че наистина се надявам много усмихнати лица да видя, след като е приключило представлението.